Здравейте хора, това е Супер вълшебният джин. Може да му задавате въпроси и той да ви отговори. Може да му задавате 5 неща. Спорт, плодове и зеленчуци, облекло, професии или животни. Нека да започваме. Стартираме вълшебния джин, като го натиснем по носа. Здравей, приятелю! Аз съм супер вълшебният джин. Виждам, че нямаш търпение да ме предизвикаш. Ха-ха-ха! Страхотно! Аз обичам предизвикателствата и съм сигурен, че ще спечеля. Ти ще си намислиш нещо и аз ще се опитам да го отгадна. Първо, избери си една от следните теми. Животни, спорт, професии, облекло или плодове и зеленчуци. Искаш ли да ме предизвикаш с животно? Кажи ми да или не. Не. Няма проблем. Какво ще кажеш да опитаме с спорт? Не. Добре. В такъв случай пробвай с професии. Не. Добре. А искаш ли да ме предизвикаш с облекло? Не. Няма проблем. Какво ще кажеш да опитаме с плодове и зеленчуци? Да. Моля те, повтори. Да. Добър избор. Като стане дума за плодове и зеленчуци, аз съм същински експерт. Приготви се. Ще те впечатля. Намисли си плод или зеленчук. Кажи окей, когато си готов. Окей. Супер! Аз ще ти задам въпрос. Отговори с да, не или не знам. Можеш и да ми отговориш зависи. Тази храна на дърво ли расте? Не. Добре. В различни цветове ли се среща? Не. Намали. Аха! Това плод ли е? Не. Окей. Зелено ли е? Да. Моля те, повтори. Да. Да. И аз така си помислих. Тази храна с продълговата форма ли е? Да. Окей. Ти харесваш ли тази храна? Да. Колко интересно. Може ли да се направи супа от това? Не. Ясно, разбирам. Тази храна обикновенно в консерва или буркан ли се купува? Зависи. Добре. Аха, знаех си, че ще кажеш това. Почти съм готов. Името на това, за което си мислиш, повече от една дума ли има? Не. Думата, за която си мислиш, с буквата С ли започва? Не. Добре. Сетих се, или поне така си мисля. Имам предчувствие, че си мислиш за водорасли. Прав ли съм? Не. Окей. Тази храна има ли семки? Да. Аха! Това зеленчук ли е? Да. Окей. Тази храна има ли дебела обвивка? Не. Окей. Тази храна по-голяма ли е от топче за пинг-понг? Да. Добре. Така, мисля, че се сетих. Ако мистичните ми сили не грешат, ти си мислиш за кисела краставичка. Познах ли? Да. Би ли повторил? Да. Браво.
Невероятно! Така се гордея със себе си. Какво ще кажеш за реванш? Да играем ли пак с плодове и зеленчуци? Не, някой друг път. Да играем ли пак с плодове и зеленчуци? Някой друг път. Добре, до после. До после. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, дайте по един лайк, абонирайте се за канала с камбанката, да не пропускате следващите видеа. Съжалявам, че не публикувам видеа от доста време. Но аз нямам време. Така че доста съжалявам. Но нищо. Чао от мене и до следващия четвъртък. До 5 часа. До следващия четвъртък. Чао от мене.